на тръкват, но пак се връщат. Мнози на тръкват, но пак се връщат. Мнози на тръкват, но пак се връщат. Няма път назад. Моята Библия. Първо Тимотей 2, 16 стих казва: всичкото писание е Боговдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправление, за наставление в правдата, за да бъде Божият човек усъвършенстван, съвършенно приготвен за всяко добро дело. Историята за Бог. Библията е история за Бог, който се открива на човечеството. В Битие тя е история за създаването. В Изход история за освобождаването на Израел от Египет. Книга на царете – история за израелските царе. В книга на летописите – история за израелския народ. В Ездра – история за построяване на храма в Йерусалим. В Неемия – история за построяване на стените на Йерусалим. В Евангелията – история за Исус Христос. В Деяния апостолски – история на радната църква. В Откровение – история за края на света. В частност, Библията не е просто книга, а Божието откровение – начина, по който Бог се открива за всеки човек. Нужно е, наистина е нужно, Бог сам да търси начин да се открива на човечеството, защото сами по себе си ние не можем да открием Бога. В човешката история Бог винаги е търсил индивиди или групи от хора, за да им се открие. Това казва Бития 3 глава 8 стих. И превечерния ветрец чука гласа на Господ Бог, който ходеше из градината, и човекът и жена му се скриха от лицето на Господа Бога между градинските дървета. Но Господ Бог повика човека и му рече: къде си? Това казва и Йоан 3 глава 16 стих. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има живот вечен. Божието универсално или общо откровение. Бог се открива на творението чрез творението. Универсалното откровение съществува и може да бъде разгледано единствено и само в контекста на Евангелието. Извън историята за Исус Христос, то е библейски невалидно, тъй като отнема важността на Голгофската жертва. Псалом 19, първия стих казва: небесата разказват славата Божия и просторът известява делото на ръцете му. Римляни 1 глава 20 стих казва: понеже от създанието на света, това, което е невидимо у него, сирич вечната му сила и божественост, се вижда ясно разбираемо чрез творенията, така, защото човечеството остава без извинение. Божието специално или лично откровение. Бог се открива на определен човек или група от хора в определено време, като това откритие дава възможност за изкупително взаимоотношение. Тоест, Бог се открива, за да спаси. Това откровение не се изразява само в думи или идеи, а в лично трансформиращо преживяване. Той има първо личен характер. Бог не използва посредници, а говори лично. Един личен спасител се открива лично на човешката личност. Второ, той има антропологичен характер, от гръцки антропос човек. Бог не може да бъде ограничен от лимита на нашите сетива или разбирания, но за да бъде разбран, той се открива като използва образи, форми и начини близки до човешките. И трето, той има аналогичен характер. Бог търси прилики, които са близки до нашето разбиране, за да ни се открие. Главна цел на всяко поколение е да запази и да предаде придобитото знание на идните поколения. Знанието за Бог не прави разлика. Бог е избрал записаното слово, писанията, като начин за запазване на Неговото откровение за човечеството от всички поколения. Ето защо по различно време, в един период от повече от 5000 години, Бог вдъхновява 42 мъже от различен произход и епохи да напишат 66 библейски книги. Този план сам по себе си е грандиозен и по човешки неизпълним. По Божието вдъхновение обаче, всяка книга на Библията е написана отделно и независимо, но същевременно в канонична неразделимост, една от друга, запазвайки за поколенията общата цел – да се предаде Божието откровение на всеки човек. Силата на записаното Божие Слово и силата на записаното откровение е именно в неговата интергенерационна непроменимост и трайност от поколение за поколение. Ето защо ние можем да се доверим на истинността на Библията, както е писано 2 Петрово 1:21.
Защото никога не е идвало пророчество от човешка воля, но светите човеци са говорили от Бога, движими от Святия Дух. Четири начина за възприемане на Библията. Първо, да четеш Библията, възприемането на Божието Слово като четиво. Второ, да знаеш Библията, да имаш в паметта си нейните думи. На изоставането на свещените текстове е древен метод за изучаване и обучение. И трето, да разбираш Библията, да можеш да тълкуваш Библията и то свърхестествено, не просто по-човешки. И четвърто, да опиташ Библията. Личното преживяване на онова, което за света е само просто древни думи, а за вярващия е Божие откровение, меч, който разделя душата от духа и който побеждава над силите на злото, на всяко изкушение, болест, грях, скръб, неволя и дава надежда за вечността. Само така Библията престава да бъде просто древен текст и става живо откровение за вечния Бог в живота на вярващия. Най-важната задача на църквата е да разкаже историята за този жив Бог. И то не просто да я разкаже, а да я разкаже правилно и истинно. Това е нашия живот на свидетели. Всяко съживление в историята на църквата е предшествано от Библията. Винаги, когато Божието Слово е давано на хора, на език, който те могат да разбират, неговата свърхъстествена трансформационна сила започва да работи и положително да променя живота и съдбата на личности, църкви и дори цели народи. В контекста на тази промяна, идеи и идеологии прогресивно намират своята контекстуална реализация. Теологически виждания получават нова перспектива за личността и за ролята на Бога. Но най-важното от всичко е фактът, че когато Библията говори на безсмъртните човешки души, те намират спасение за вечността. Нашето търсене на Библията, на истинската Библия, не може да спре и не може да бъде спряно. То не е просто висша схоластика или изследване само по смисъла на теологичната екзегетика. То е в действителност търсене на отговор на основните екзистенциални въпроси за човешкото съществуване, за смисъла на късия човешки живот и за ескатологичната реализация на Божието провидение, конкретно за нашите индивидуални житейски съдби в контекста на вечността. Когато цената на едно човешко търсене е толкова висока, нормално не всеки отговор да бъде задоволителен. И ако отговорите се намират в една сравнително малка книга като Библията, съвсем нормално е ние, които я считаме за авторитет в живота си, да се стараем да я разбираме и спазваме в духовните параметри на писанието. За онези, които от Бога са получили възможността да разбират Библията в оригиналните езици на нейното написване, остава божественото призвание да предадат текста и да говорим от народа актуален език. Такъв, какъвто е в съвременното му използване, без лични тълкования или тенденциозни промени. Само така, представена пред човешкия ум, Библията може да бъде онова оживотворяващо слово, което променя същността на човека, на човешката история. А това по себе си вече е съживление. Онези от нас, които са имали възможността да наблюдават и анализират протестантското съживление, което започна в България през 1990 година, знаят истината на това твърдение и то не само като модерен феномен. Първият пълен превод на българската Библия, издаден в Цариград през 1871 година, поставя основите на модерната българска граматика, трансформира модерният български език, служи като катализатор в формирането на автокефалната българска екзархия и гарантира процесите, които днес колективно наричаме българско възраждане. Но това не е само български феномен. Класически пример е самата реформация, за която четем толкова много. Нейната журница Уиклиф посвещава живота си на целта да даде Библията на широките маси на съвременния за тогавашно Англия език. Ян Хус, Лютер и Тиндел също следват това негово убеждение, тази негова идея. Лютер започва отпечатването на немския превод на Библията през 1522 година, а Тиндел на английски 4 години по-късно. Именно тези събития гарантират, обосновават по-нататъчното развитие на реформацията. Според Тиндел е невъзможно обикновените вярващи да се изграждат в истината, ако словото ни им е ясно предадено на майчиният им език. Именно това убеждение го мотивира да преведе Новия завет на английски. Тиндел е преследван, арестуван и екзекутиран, а преводът му изгаря многократно.
Но само няколко десетилетия по-късно отпечатали за нов английски превод, който ние познаваме като King James, преводът на Крал Джеймс. И въпреки, че преводът е подготвен от 54 независими учени, лингвисти и богослови, повече от 80% от текста на Новия Завет е заимстван от вече готовият превод на гоненият и убит реформатор-мъченик. Тук е нужно само да се допълни, че тези преводи, както и King James, използват един същ базов гръцки текст на Новия Завет, Textus Receptus, компилиран от Еразъм Ротердамски с първо издание през 1516 година. Заради многобройните си пропуски и поправки, оригиналното издание на Textus Receptus, както и следващите му ревизии, не могат да бъдат считани за изключително схоластическо постижение. Недоразуменията, които този текст създава, продължават да бъдат спорни точки за палеографи, преводачи, лингвисти и до ден днешен. Но Textus Receptus изпълнява целта на Еразъм да достигне широките маси, служайки като базов текст за другоязичните преводи, да се превърне в основа за църковната реформация и да промени историята на църковни общества и цели народи. А това по себе си е ядрото на съживлението. Ето защо е важно кой, как, откъде, под чие влияние и с каква цел превежда Библията. Ако целта на Божието Слово е да достигне всеки човек с послание за спасение от грях и за вечен живот, и ако това послание наистина може да оживотворява цели нации, то никой няма право да превежда и издава Библията небрежно. Божието Слово трябва да достигне до обикновения човек буквално и непроменено. Както пише Еразъм в предговора на Textus Receptus, не мога да се съглася с тези, които не желаят светите писания да се превеждат на говоримите езици, за да се четат от неуките. Аз предпочитам те да се преведат на езиците на всички християни, за да се четат не само от шотландци и ирландци, но и от турци и сирацини. Днес аз бих добавил само и от българи. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Няма път назад. Няма път назад. Пост пред Бога. Постът и молитвата са единственото лекарство на липсата на вяра от самия човек, а и от една цяла нация. Постът е решение на вярващи или група от вярващи за въздържане от определени или всички храни за период от време. Постът е въздържане от ядене, което беше причината за падението от човешката раса, описано в Битие 3 глава. Кога и колко да постим? Проповедта на планината Исус използва фразата «Когато постите», което показва, че постът е редовна практика за ранната църква, а не просто случайно събитие. Библията посочва различни периоди на пост, които варират от 1 до 40 дни. Например, Естир и Мардухей са постили по 3 дни в Естир 4 и 5 глава. Давид и Израел по 7 във 2 царе 12 глава, 1 царе 31 глава. Апостол Павел 14 дни в Деяния 27 глава. Данаил 21 дена в Данаил 10 глава и Мойсей, Исус Навиев или Исус Христос по 40 дни. Има изключение, като например пред цар Дарий, за който е казано, че е постил една нощ в Данаил 6 глава. Едно правило общо за всички случаи – постът винаги носи отговор от Бога. Как да постим? Петдесетната практика постът бива индивидуален или общ, като във вариация от двете може да бъде вирижен. Той може да бъде въздържан от вода и от храна, само от храна или само от някои храни, като в Даниил. Чрез постът ние не можем да манипулираме Бога. Постът е за лично смирение и доближаване до Божието присъствие, за което говори Псалом 35. Истинският пост обаче е повече от гладуване. Според пророк Исаия, Исаия 58 глава от 3 до 14 стих, истинският пост е видян от Бога, смирение на душата, не търсене на собствени удоволствия, не вършене на лични работи, не каране и припиране, не говорене на свои думи и нечестиви думи. Истинският пост е развързване на несправедливите окови, разслабване връзките на ерема, пускане на свобода огнетените, щупване и махане на всеки хомот, разделяне на хляба с гладния, допускане на сиромаси без покрив в дома си,
обличане на голия, не криене от еднокръвния, даряване на гладния желаното от душата ти, насищане на оскърбените души, вършене на Божията воля, почитане на Бога. Обещанието на истинският пост е следното в Исаия 58 глава. Тогава твоята светлина ще изгрее като зората и здравето ти скоро ще процъфне. Правдата ти ще върви пред теб и славата Господня ще ти бъде задна стража. Тогава ще зовеш и Господ ще отговаря, ще извикаш и той ще рече: ето ме. Тогава светлината ти ще изгрява в тъмнината и мракът ти ще бъде като пладне. Господ ще те води всякога, ще насища душата ти в бездъждие и ще дава сила на костите ти. И ти ще бъдеш като напоявана градина и като воден извор, чието води не пресъхват. И родените от теб ще се градят отдавна за постелите места. Ще възстановиш основите на много поколение и ще те нарекат поправител на развалините, възобновител на места за население. Тогава ще се наслаждаваш в Господа и аз ще те направя да яздиш по високите места на земята и ще те храня в наследството на баща ти Якова, защото устата Господни изговориха това. Обобщено, обещанието за истинския пост е здраве, праведност, запазване, отговор на молитва, водителство, насищане, сила, наследници, изграждане, поправяне, обновление, мир и просперитет. Благословенията на поста се предават от поколение на поколение, т.е. когато родителите постят, децата успяват. Затова свидетелства Исаия 58 глава. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Няма път назад, няма път назад. Молитва. Молитвата е реално общение с Бог, което носи свърхъестествени резултати в живота на вярващия, а така също в църковното общество. Тя не е просто религиозен ритуал, а основана на Божието Слово общение на създанието със Създателя. В църквата молитвата е центърът на християнското богослужение, а извън църковната служба е центъра на християнския живот. Има няколко вида молитва. Молитва, на гръцки просилхомай, което означава общение с Бога, молба, с гръцката дума десис, лично искане от Бога във време на нужда, молитва в духа или молитва на езици, обща или обединена молитва, молитва на съгласие, молитва за връзване или развръзване, молитва на ходатайстване. Кога и по колко да се молим? Молитвата е общение с Бога. Тя е лично взаимоотношение с близък приятел и затова не може да бъде ограничена с техническа продължителност или религиозни правила. В проповедта на поредата обаче Исус използва фразата «когато се молите», което показва, че както постът и милостината, така и молитвата е редовна църковна практика, а не просто някакво случайно събитие. Има някои примери, които Словото дава и които могат да бъдат използвани като полезен насоки за това кога да се молим. Винаги, всякога и непрестанно, първо Летопис 16 глава, първо Солунци 5 глава, в ден на напас, Псалом 50, 15 стих, в ден на бедствие, Псалом 107, при физическа болест и душевно страдание, Яков 5 глава, на ранина, Псалом 5, по обед, Псалом 55, вечер, Битие 24 глава, денен, Псалом 88, 1 стих, нощен, плач Еремия, 2 глава, три пъти на ден, Даниил 6 глава, 10 стих, и когато Бог заповяда, Псалом 27. Как да се молим? Нашата молитва е към Отец, в името на Исус Христос и в присъствието на Святия Божий Дух. За това говори Йоан 14 глава и Юда 20 стих. Такава молитва прави намесата на светии и посредници абсолютно ненужна. Молитвата може да бъде както с изговорени думи, така и с неизговорими стенания, но винаги в покорство на Всемогъщия Бог. Можем да се молим прави, седнали, легнали, 2 Царя 12 глава, коленичили, плачейки, Ездра 10 глава, говорейки на Бога, Бития 18 глава, размишлявайки, Псалом 5 и 1 стих, агонизирайки, Лука 22 глава, 44 стих, и стенейки, Римляни 8 глава. Можем да се молим в уединение, на планината, под домове, храмове и навсякъде. Деяния 1 глава 13 стих, 2 глава 46 стих, 3 глава 1 стих. Словото има само едно условие, как да не се молим.
и то е да не се молим с лицемерие и за себе показност. Матея 6 глава 5 до 8 стих. За молитвата на вярност е важи следното. Първо, молитвата трябва да бъде според Божията воля, както съветва 1 Йоанна 5 глава 14 стих. Второ, за да бъде отговорен, молитвата трябва да е с вяра. Римляни 4 глава 21 стих. Евреите 11 глава 6 стих. Яков 1 глава 5 и 7 стих. Трето, точен отговор на молитвата изисква точност в исканията на молитвата. Матея 7:7, искайте и ще ми се даде. Четвърто, името на Исус Христос е потвърждение за властта и силата на молитвата на вярващия. Марка 16 глава 17 стих говори за това. Първо Коринтяни 1:10, Второ Солунци 1 глава 12 стих. Пето, да не се молиш е грях, за това говори Първо Соле 12 глава 23 стих. А как да чувам Божия глас? Молитвата не е само говорене на Бога и слушане на Неговия глас. Бития 24 глава, Псалом 4, Псалом 46. Главният резултат от прекараното време в молитва не е толкова отговор, колкото изграждане на взаимоотношения с Бога. Когато имаме общение с Бог, ние можем да преодолеем трудностите, дори когато отговорът не е точно такъв, какъвто сме очаквали и дори какъвто сме се молили. Ето защо е нужно да познаваме Божия глас. Основното правило за познаване на Божия глас е вътрешният мир, който той носи в сърцата ни. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Мнозина тръгват, но пак се връщат. Няма път назад, няма път назад. Святост, която Бог желае. Дефиниция. Освещението е продължителната работа на Бог в живота на вярващия след спасението. Светостта в освещението означава да сме подобни на Бога, отделени според Неговото подобие. Освещението е онзи процес, чрез който моралното състояние на човек е приведено в хармония с духовното му състояние вследствие на спасението и усиновлението. То е продължение на това, което е започнато с акта на новорождението в живота на вярващия. Следователно, освещението е работата на Исус Христос, приложена от Святия Дух, светостта като характеристика на Бога. Безспорен е фактът, че Бог е свят. За това говори цялата Библия от Битие до Откровение. Но следният пример е достатъчен, за да го покаже. В периода на написване на Библията поради липса на друга техника за привличане на внимание на читателите, било използвано повторението. Докато в библейския текст има множество, огромен брой повторени думи по два пъти, единствената дума със тройно повторение е думата свят. Изразът свят, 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 Господ Бог Всемогъщ е използван само два пъти в Библията, при видението на пророк Исаия в 6 глава и Откровението Йоан 4 глава 8 стих. Библейска святост. Ако Бог е свят, това предполага, че и ние, Неговата църква, трябва да сме святи. В Стария Завет дефиницията за святост е преобраз на отделяне и посвещение, изход 13 глава 2 стих. В Новия Завет тя е по-скоро Божият избор и принадлежност на Бога, 1 Петро 2 глава 9 стих, 1 Коринтяни 1 глава 2 стих. Изразът освещение не се среща в синоптичните евангелия. Там освещените са описани като деца на Бога, Матея 5 глава, Марка 3 глава. Библейското освещение винаги включва морална чистота. Освещението е свръхестествено дело. То не може да бъде получено чрез човешки дела, чрез някаква човешка работа. В живота на вярващия освещението е извършено лично от Святия Дух, за което говори 1 Петро 1 глава 2 стих, Ефесяни 5:26, Тит 2:14. За християния не е нужно да продължава да живее в грях, след като е спасен. Чрез жертвата на Исус Христос всеки може да получи освещение днес, сега, тук и на момента. Затова свидетелство 1 Коринтяни 1 глава 30 стих. Кога започва и кога завършва освещението? Един от най-големите спорове на съвременното богословие е дали освещението е моментно или продължително. Според Библията обаче, Святия Дух ни освещава както в момента на новорождението, така и той продължава да ни освещава през целия ни християнски живот. Вярващият може да бъде напълно осветен едва в Божието присъствие. Вярващият знае, че е осветен, когато получи спасение, когато приеме Христос, когато е новороден, когато стане избран от Бога,
когато е сътворен отново в праведност, когато стария човек е отстранен, когато умре за греха, когато спре да живее в грях, когато се обърне от Сатана към Бог за прошка, когато е в Христа и е ново създание, когато стане Христов и разпне плътта, когато е умит от грях и е оправдан, когато стане едно с Христа, когато приеме Христос като жертва за грях и когато е умит с Христовата кръв. Апел към църквата на 21 век от книгата на пророка Ирмия 6 глава 16 стих, така казва Господ: застанете на пътищата, вижте и попитайте за древните пътеки, къде е добрият път и ходете по него, и ще намерите покой за душите си, но вие рекохте: не щем да ходим в него.